Некво световно ще има тук в Арена Армеец. И им разтоварих. Е, одея ме стиха тук това. Билетни каси. Си го возят. Знам, световно по художествена гимнастика щяло да има и после някакво друго световно, ама не знам точно какво. Казаха ми отдаве, ама... зала така много голямо път с климатици. Всъщност не знам къде правят точно.